В това видео ще ви запознаем с електронния документен процес за одобрение на командировки. Процесът обхваща всички дейности по администриране на командировките на служителите, от заявяването през стъпките за одобрение до генерирането на заповед за командировка и отчет на служителя след неговото завръщане. Благодарение на изцяло автоматизирания процес, получавате проследимост на всички молби за командировка и дефинирате ясни стъпки на всяко ниво на одобрение, като отговорни лица и срокове на изпълнение. Предизвикателствата пред вас. Да ускорите целия процес на одобрение на командировъчни. Да контролирате и управлявате успешно процеса на разрешаване на командировъчни. Да намирате лесно и бързо отчетите за командировки на служителите. Процесът на въвеждане на молба за командировка е максимално опростен, след като се въведат всички необходими атрибути като дата от до, дестинация, място на командировка, причина за командировка, начин на пътуване, други разходи и средства. След това процесът преминава през рецепция, за да попълнят датите и разходите за превоз и хотел, администрация, за да попълни полагащите се дневни разходи, прекия ръководител за одобрение, като той може да разгледа попълнената информация и да реши дали да одобри или откаже, управителят за финално одобрение, администрация, за да генерират и отпечатат заповед за командировка. След като молбата за командировка мине през всички нива на административно обслужване и одобрение, се връща обратно при служителя, докато не приключи командировката му. След завръщането си, служителят получава автоматично напомнене по имейл да попълни своя отчет в съответната секция и така целият процес завършва, като документа се записва в архива и я видим от всички служители с права за достъп. Ползите за вас. Цялата информация е налична онлайн. Напълно електронен процес за известяване и одобрение на молбите за командировка. Молбата за командироване може лесно да се споделя, предава, намира, обработва и архивира. Прегледност на състоянието и етапа, на който се намира всяка молба. Лесно изготвяне на отчети за командировки. Постигане на съответствие с корпоративните политики. Сигурност на информацията благодарение на настроените права за достъп. За повече информация companyprocess.info. Giving shape to ideas. Konica Minolta.